Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Честита нова година от нашия екип. Дано тя ни донесе повече мир и благоденство. Почти година след началото на войната в Украйна, как се разви тактиката на двете страни? Очаквайте коментар само след минути. В страната бяха въведени нови прекъсвания на тока заради студа и повишеното потребление на енергия. Енергийният оператор казва, че ситуацията с доставките в източните и южните части на Украйна е затруднена поради значителните щети на електропреносните мрежи по време на военните действия. Още новини от света накратко. Украинските сили са отблъснали руски атаки около 13 населени места в Донбас. При нападение в Херсонска област е загинал най-малко един човек. Най-тежка остава ситуацията в районите на Бахмут и Соледар. Русия укрепва отбранителната си линия в централната част на Запорожка област, твърди британското разузнаване. Това вероятно отразява безпокойството на руското командване от голяма украинска контраофанзива в южния украински регион или в Луганска област на северо-исток. Украина отрича твърденията на Русия, че при атака в Краматорск са загинали най-малко 600 украински военнослужещи. Според руското военно министерство, това е отговор на Москва за украинското нападение в Макеевка в новогодишната нощ. Според украинската страна, там са загинали най-малко 300 руснаци, според руската – 89. В среднощното си обращение президента Владимир Зеленски приветства размяната на пленници. Киев и Москва размениха по 50 военни, въпреки продължаващите сражения. Съдът в Прага оправда бившия премьер и настоящ кандидат за президент на Чехия Андрей Бабиш. Обвиненията срещу него бяха за злоупотреби с евросредства на стойност над 2 милиона евро. Прокуратурата искаше условна присъда и глоба. Бабиш, който е петия най-богат човек в страната, отрича всички обвинения. Той е бивш финансов министър и премьер. През 2021 година е отстранен от обединената опозиция, въпреки че партията му АНО спечели най-много места в парламента. Според последните социологически проучвания, Бабиш е сред тримата фаворити за президентския пост. Вота е планиран за 13 и 14 януари. Най-малко 6 са жертвите на лошото време в американския щат Калифорния, а повече от 460 000 домакинства са без ток. Поройни дъждове и ураганни ветрове бушуват в щата от седмица. Най-засегнати са северните и централните части. Щата е на пътя на серия циклони, които ще влошат ситуацията. Очакват се и нови валежи от сняг и от дъжд. Властите предупреждават населението да има готовност за евакуация. Причина за лошото време са два застъпващи се феномена. Първия – тесен въздушен поток от влага, който идва от океана. Явление, наричано още атмосферна река. И втория – известен като циклон-бомба. Система с ниско налягане с ураганна сила. Според климатолози, времето в Калифорния е ярко доказателство за последствията от климатичните промени. Гъсти мъгли и сковаващ студ доведоха до хаос в Индия. Заради лошото време и почти нулевата видимост, в големи части от страната се стигна до транспортен хаос. Нарушено е движението на влаковете, автомобилите се придвижват с затруднение. Хората са призовани да проверяват и статуса на полета си, тъй като се очаква множество самолети да не могат да излетят. В Делхи коледната ваканция на учениците беше принудително удължена с още една седмица. Русия и Беларус ще проведат съвместни тактически летателни учения от 16 януари до 1 февруари. Става ясно от изявление на Министерството на отбраната в Минск. Руските военновъздушни сили вече пристигнаха в Беларус в неделя. В края на декември медиите съобщиха и за движение на влакове с руска военна техника през беларуска територия до границата с Украйна. Каква е равносметката от сраженията, след като посрещнахме нова година, а воюващите страни отбелязаха Коледа по стар стил? За коментар в студиото е Тодор Тагарев, военен експерт и бивш министър на отбраната. Добър ден, господин Тагарев. Има ли според вас натиск Беларус да бъде включена във войната по-активно? Здравейте. Да, такъв натиск има. Той никога не е приставал. Има някои индикации, че той се увеличава в последно време. Кремъл разбира, че по начина, по който до момента върви войната, няма
позитивно развитие от военна гледна точка за Кремъл. И той се опитва да вкара Беларус на своя страна и този път подхожда много по-внимателно, не чрез натиск Беларус да влезе самостоятелно, а чрез създаване на съвместни военни формирования, които водят заедно подготовка. Не знаем, като че няма публична информация как точно е организирана командната структура, но най-вероятно те са под руско командване, тези съвместни формирования. И притеснителното е това, което Путин обяви и после Лукашенко каза, че вече е факт, че вече са им предоставени носители на ядрено оръжие, ракети Искандер и авиация, които могат да носят ядрено оръжие. Дали всъщност това ще бъде целта на тези учения, как мисли? Там някаква дейност върви постоянно. Зрителите, предполагам, си спомнят, че тя и мащабната агресия започна като продължение на учения, които вървяха и на север от Украина, т.е. на територията на Беларус, и на изток, и на юг. Така че тези, този тип дейности продължават постоянно и те, ако не друго, те поне задържат немалка част от украинските войски на север и те не могат да бъдат използвани на юг и на изток да воюват срещу руската армия там. Как ще коментирате хода на последните сражения, въпреки празниците, които винаги се очаква някакво затишие, дори във война? Това изобщо не се случи. Има ли промяна в тактическия подход на едната, на другата армия? Това не е точно коректна теза, че винаги по празници се очаква някакво затишие. Може би впечатленията са създадени от Първата световна война, тогава, когато на третата година, когато войските седат в окопите и стрелят постоянно едни срещу други, правят газови атаки и опити за някакви други атаки, на Коледа решават да и там и играят един футболен матч. Ако не се лъжа, германски и френски войски. Но това е по-скоро изключение от практиката. Дискутираше се тази хипотеза за някакво временно примирие по време на празниците, но това ми хареса, един от коментаторите каза: вие как си представяте 1941 година Хитлер, нападайки Русия, и да беше казал на Коледа: чакайте сега да спрем малко. Да, просто няма такова нещо. Примирие и някакви да ги наречем в кавички дружески действия между двете воюващи армии са много рядко изключение. То затова и прави впечатление, но не са правило. По-специално се писа доста за нападението в Макеевка, което така украинската армия счита за голямо постижение. Какво ни казва то за състоянието на руската армия, за нейното командване, за начина по който Първо, това не е първият и далеч не е единствения случай за нанасяне на такъв удар срещу струпване на концентриране на жива сила на едно място. Има дори по-голям случай и днес гледах отново Горливка, се казва градчето, даже Горливка 2, не едно, малко на север и от Крим и на запад вече, но понеже това е по-далече от руската територия, не му обърнаха внимание, но там казва, че има 1000 военнослужащи настанени в заводски общежития и са били ударени по същия начин, почти по същото време. Но Макеевка предизвика интереса, първо защото Русия призна, а тя може би призна, защото там са разположени войски, всички които са мобилизирани от Самара града и околностите на този град. И там изведнъж много хора ще разберат, че нямат връзка с своите синове или съпрузи и нещо се е случило. И Русия превантивно излезе с това твърдение. Признава се, че първо това е знак за слаба военна организация, слаба организация на сигурността. Ако трябва да бъде по-крайно, ще кажа некадърност на военното командване. Дори днес гледах там една теза. Твърди се, че един от ранените войници руски, който последствие е починал, е обяснил, че командирите са им заповядали да всички да влязат в стаите и да слушат и да гледат новогодишната реч на Путин. И точно тогава са ги ударили. Когато са им казали да стоят всички вътре на едно място и да слушат какво ще им каже президента, тогава са били ударени. Да, много слаба подготовка, много слаба организация от руска страна. Сега Русия се опита, и това беше споменато в анонса, нали, да каже, че ето и ние направихме същото, но оттам пък информацията е за Краматорск. Информацията, и то не само по слухове, ами финландски журналист е бил на място, заснел е ситуацията и казва, че въобще няма такова нещо. Не е само украинското командване,
Да, нанесли са някакъв удар, има някакви разрушения по сградата, но там не има струпване на войски. Споменахте речта на Путин, която едва ли е изненадала някого с посланията си. Наред с нея обаче станахме свидетели на два много силни образа от тези отминали празници. Първо, празният червен площад, на който нямаше новогодишни забавления. И след това самия Путин на Коледа сам в църквата на Кремъл. Да. Как се случи така, че Русия, която по принцип толкова се грижи за пропагандата на своето могъщество, допусна тези образи? Каква е причината? Страх. Страх. Страх от кого? Лично Путин се страхува за своя живот. И то не че има как да бъде нанесен удар от украинската армия, ами по-скоро от някои сили, които са около него, или пък доволни в кавички граждани руски, които могат да търсят някакво възмездие. Но наистина това беше изключително слаб ход на руската пропаганда. Самия факт, че пуснаха тези данни, където изглежда, как да кажа, по много странен начин изглежда в църквата господин Путин, а и това, че във всички европейски градове има тържества, и къде по-мирни, къде с някакви инциденти, случващи се, но на червения площад въобще не бяха допуснати хора, е признак именно на страх. Същевременно Украина също така изпрати послание, може би не толкова значимо в хода на общите военни действия, но тези санкции, които наложи на известни руски личности, главно хора от шоу-бизнеса, но също и от най-близкото обкръжение на Путин, негови съветници, негови, как да кажа, хора, с които всъщност са автори на доктрината, която той така изповядва в войната с Украина. Защо в този момент? Това може отдавна да се е случило. Путин води на практика поне две войни. Едната война е на военното поле, където не се представя особено добре руската армия и губи от юли месец насам. Няма никакви успехи. Напротив, отстъпи големи територии. И другата е за възприятията на населението на Руската федерация. И това за него е изключително важно. И хората, които излизат по телевизията и говорят и се следят в Русия, те са участници в тази война. И понеже все пак руският език е разбираем и за много украинци и за други страни, нормално е тези хора да им бъде признат този статут и да бъдат изключени. Между прочим, това въобще не би трябвало да го намираме за странно. По-скоро странното е, че чуждестранен журналист, какъвто е, например, Христо Грозев, е обявен за издирване. Между прочим, украинците не са ги обявили за издирване. Те просто са им забранили влизането в Украина, докато Русия предприема много по-груби мерки. Нормално е година след началото на войната да се опитаме да направим равносметка и на общия отговор на Запада към тази агресия. Как ще коментирате в момента така ефектът от санкциите, армейската готовност на НАТО, ситуацията с нашата сигурност днес? НАТО много бързо взе мерки за укрепване на отбраната на източния фланг. Тези батальонни бойни групи, които бяха създадени след 14-та година, бяха преобразувани в бригадни бойни групи, т.е. те бяха увеличени някъде 3 до 5 пъти като численост. В страните, в които нямаше такива групи, като Румъния и България, бяха създадени такива бойни групи. Една от части бяха пребазирани от Съединените щати, от континенталната част в Европа. Самолети има пребазирани и по много други начини. Силите за отговор бяха засилени. Тоест НАТО взе много решителни мерки, за да не може този конфликт да бъде разпространен, ако има такъв опит от страна на Русия, на територията на страните на НАТО. Що се отнася до руската армия и санкциите, определено изпитват проблеми. Това много неща бяха неочаквани, след като започна тази мащабна агресия. Едно от малко, или практически от неочакваните неща са, че след няколко месеца Русия ще търси оръжия, откъдето може да намери. Нали, огромната руска военна машина с огромни запаси, с огромен военно-промишлен комплекс, изведнъж се оказа, че е зависима
от доставката на, на безпилотни апарати от Иран. Те искат да намерят да купят и балистични ракети от Иран, търсят боеприпаси от Северна Корея. Явно санкциите работят. Работят и ще, ефектът им ще бъде все по-силен с времето. Каква е вашата прогноза за това да приключи ратификацията от страна на Турция на така окончателното присъединяване на Швеция и Финландия към НАТО? Знаете ли, още когато подадоха документи за членство и всички казаха, ама Турция ще ги спре, и аз прогнозирах, че до срещата на върха тези страни ще получат покана и деня преди, един или два дни преди срещата на върха, Турция се съгласи и Швеция и Финландия бяха поканени за членство в НАТО. Сега върви процеса за ратификация. Турция отново търси някакви изгоди за себе си, но аз мисля, че ще бъде намерено решение и то такова, че Швеция и Финландия тази година ще станат членове на НАТО. Има ли някакво слабо звено според вас в позицията на Запада към, към войната? Виждаме, например, в Унгария, която по принцип има така ръководство, което е в опозиция с много от решенията, взимани в Европейския съюз. Прочетох също, че в момента Унгария се получава нещо като център на руското разузнаване в чужбина, защото това е една от малкото държави, която всъщност не е намалила, не е поискала от Русия да намали състава на своето посолство и вследствие на това там има концентрация на страшно много разузнавачи. Дали има как да знаем това? Да, определено авторитарните практики и тенденции не съответстват на европейските ценности. Орбан към момента като че ли е най-ясния изразител на тези авторитарни тенденции. Той вече много години е на власт и постоянно укрепва своята власт и принизява други власти, например на съдебната власт. Има много сигнали от Европейския съюз, че това е недопустимо и част от очакваните финанси все още не е ясно дали Унгария ще ги получи. Когато той е в такива отношения с европейските съюзници, търси алтернативни източници и намира в доставката на енергия източници от Русия, строителство на атомната централа, в финансовия сектор. Тази банка на едно времешни отдавна отишли в историята СИФ, Съвета за економическа взаимопомощ, само преди няколко години беше преместена от Москва в Будапеща. И сега руснаците използват и своите дипломатически представители в посолство, и дипломатически представители в тази банка, и по други начини, за да засилят своето присъствие. Четох едни анализи, че в Будапеща има над 50 руски дипломати, докато в Варшава, Прага и Братислава общо са над 20. И при това положение, очевидно, Русия използва създалата се възможност и вкарва повече ресурс за въздействие не толкова върху Унгария, процесите в Унгария, колкото в цяла Европа. Имат такива визи, златни визи им казват, при някаква инвестиция им издават шенгенски визи за 5 години и те могат по цяла Европа да ходят и руснаци се възползват от тази възможност. А да направим аналогията с България, защото казахме, че над 50 дипломати има в руското посолство в Будапеща. Тук при нас бяха изгонени първо 10, после още 70 души и не се знае още колко има. Така че, може би, не само Унгария е такова слабо звено в Европейския съюз. И накрая имаме една минута. Кажете ми, имате ли прогноза за края на тази война? Или поне за начина, по който той би настъпил? Много е трудно да се правят прогнози за военни действия. Трябва да се оценяват различни фактори, ефекта на санкциите, които работят вече и само ще се засилва техния ефект спрямо Русия. Помощта за Украина, тя се засилва в последно време и това е единство на Запада с много малки изключения. Общо взето се поддържа и е много ясно, че трябва да помогнем на Украина. И когато продължат тези фактори, съчетани с други фактори и с абсолютното морално превъзходство на Украина и неяснотата, какви са тия хора от Русия, де че го мобилизират, защо да отиде да воюва, защо да отиде да отдаде живота си. За мен прогнозата е, че победата на Украина вече е предопределена. Кога точно ще се случи? Може би до края на тази година, може би следващата година, но надявам се, че това ще бъде максималния срок. Благодаря ви. Благодаря ви за вашия коментар. Благодаря и аз.
Швеция няма да инициира гласуване Съвета на Европейския съюз за приемане на България и Румъния в Шенген, докато не бъде постигнато споразумение с Австрия и Нидерландия. Това става ясно, след като Стокхолм пое ротационното председателство на общността от 1 януари. Швеция обеща интензивни консултации по темата, но не се ангажира с срокове. Поглед сега отвъд океана към Бразилия, където полицията успя да овладее ситуацията след часове на бурни протести, а президентът Луис Игнасио Лула да Силва поднови работата в своя офис в столицата. Привържениците на Жаир Болсонаро, които не признават загубата му на президентския вот, нахлуха в сградите на Конгреса, Върховния съд и президентския дворец. Още за реакциите след погрома и паралелите с штурма на Капитолия в Съединените щати на 6 януари, при който поддръжници на Доналд Тръмп атакуваха сградата на Конгреса, от Теодора Гатева. Изпочупени прозорци, бюра и компютри. Така изглеждат сградите на властта в Бразилия след атака на крайно-десните привърженици на Жаир Болсонаро, който загуби президентските избори от Луис Инасио Лула да Силва. Той управлява от едва седмица и вече се сблъска с първата си сериозна криза. Лула да Силва остро осъди действията на привържениците на опонента си и заяви, че те ще бъдат наказани с цялата строгост на закона. Това е геноцид. Той е провокиран и стимулиран от социалните мрежи от Майами, където Болсонаро отиде. Самият Болсонаро, който се намира в Съединените щати, също критикува действията на демонстрантите. Мирните демонстрации в рамките на закона са част от демокрацията, но опустошаването и нахлуването в обществени сгради, което се случи днес, и това, което правеше левицата през 2013 и 2017 година, е нарушение на закона. Временно отстранен от длъжност заради злонамерено бездействие е губернаторът на Федералния окръг Бразилия. Той поднесе извиненията си. Преди всичко искам да се обърна към президента Лула да Силва да се извиня за това, което се случи в нашия град. Извинявам се и на председателя на Върховния съд и Конгреса. Всички знаете за моя демократичен произход, за работата ми в името на закона и за защита на демокрацията в тази страна. Това, което се случи в нашия град, е абсолютно неприемливо. Западни лидери, сред които президентите на Франция и Съединените щати Емануел Макрон и Джо Байден и председателите на Европейския съвет и Европейската комисия Шарл Мишел и Урсула фон дер Лайен разкритикуваха действията на крайно десните привърженици на Болсонаро. До края на месеца в Бразилия е въведено извънредно положение. Принц Хари разказва смущаващи подробности за живота на британското кралско семейство в автобиографията си с заглавие на английски spare, което означава резервен. Книгата излиза по книжарниците утре, но копия от нея изтекоха още преди седмица. Хари разкрива, че двамата с брат му, престолонаследникът принц Уилям, са умолявали баща си Чарлз да не се жени за Камила Паркър Боулс. А преди сватбата на Хари с Меган Меркъл, принц Уилям е нападнал и ударил брат си. Тази нощ бяха излъчени и две интервюта, в които херцогът на Съсекс добавя още подробности за разрива в отношенията с семейството си. Още от Джанан Дорал. Не мисля, че да запазя мълчание би помогнало нещата да се подобрят. С тези думи британският принц Хари обяснява защо е решил да напише мемуарите си резервен. Изборът на заглавието не е случайен. Когато бил на 20, Хари научил, че баща му Чарлз казал на принцеса Даяна: «Роди ми наследник и резерва, свърши си работата». В близо 600 страници херцога на Съсекс разказва за живота си и за причините, довели до решението му да се оттегли от ролята си на работещ член на британското кралско семейство. Когато Хари и съпругата му Меган Маркъл решиха да напуснат двореца и да заминат за Съединените щати, изтъкнаха като мотив желанието си да опазят личния си живот в тайна. А в последствие сами разкриха скандални подробности от живота в Бъкингамския дворец. Първо в интервю за Опра Уинфри, след това в 6-сериен документален филм, а сега в книгата. Обичам баща си, обичам и брат си, обичам семейството си и винаги ще е така. Нито книгата, нито друго мое действие са били с цел да ги нараня. В резервен Хари разкрива шокиращи подробности за кралското семейство. Малко преди сватбата му с Меган, брат му принц Уилям му казал, че намира избраницата му за човек с труден характер. Последвал спор между двамата, в който Уилям го ударил, съборил го на земята, а после му казал, Меган няма нужда да научава за случилото се.
Хари споделя, че години по-рано с брат му умолявали баща си да не се жени за Камила Паркър Боулс. Не крие и че до днес отношенията му с кралицата консорт са трудни. Според него, именно тя е човека, разкривал на британските табуиди детайли от личния живот на кралското семейство. След толкова години, в които бяха изписани какви ли не лъжи за мен и моето семейство, идва момент, в който се замисляш за връзката между някои членове на семейството и табуидите. Въпросните хора избраха да сключат сделка с дявола, за да реабилитират собствения си образ в обществото. В книгата Хари се връща и към най-трудния момент в живота си – смъртта на майка му Даяна. И към това, че баща му крал Чарлз нито веднъж не го прегърнал, за да го утеши. Плакал съм само веднъж, на погребението. Спомням си, че изпитвах вина. Мисля, че Уилям се чувстваше по същия начин. Беше много странно. Двамата се разхождахме около двореца Кенсингтън, където имаше 50 000 букета за майка ни. Ръкувахме с хора и се усмихвахме. Всичките сте виждали кадрите. Всички смятаха, че са познавали майка ни. А двамата и най-близки хора, двамата души, които тя най-силно е обичала, нямаха възможност да покажат емоция в този миг. Хари разкрива, че на 17 опитал кокаин за първи път. Пушила марихуана, яла и халюциногенни гъби. По време на службата си в армията, където пилотира хеликоптер, Хари ликвидира от 25-ма талибани. Той и Меган искали да се венчаят в катедралата Сейнт Пол или в Уестминстърското абатство, но брат му не разрешил с аргумент, че там са били неговата сватба и тази на техните родители. Обвинява Уилям, че не го е спрял да се облече с нацистка униформа, един от най-големите скандали, в които се беше забъркал Хари. На въпрос дали още вярва в монархията, принц Хари отговаря с да, но допълва, че не знае дали някога отново ще бъде част от британската корона. За мемуарите си Хари получил хонорар в размер на най-малко 20 милиона паунда. От Бъкингамския дворец отказаха всякакъв коментар. Близо 90 на 100 от жителите на третата по население китайска провинция Ханан са заразени с COVID-19. Китай се бори с ръст на инфекциите, след като миналия месец реши да премахне локдауните, карантините и масовото тестване. Ще има ли единно решение на Европейския съюз за COVID-мерки срещу пристигащите от Китай? Очаквайте подробности в предаването ни утре. Така завършваме. Останете с БНТ. Довиждане!